Здравейте от CarsFix Auto. В този видеоклип ще ви покажа как да демонтирате вентилатора на охладителната система заедно с дифузора на BMW F10 F11 530D двигател. Значи, за да го свалим, трябва да свалим тези кори, които са отгоре. Едната е метална, другата пластмасова. Сваляме ги и вече имаме достъп до вентилатора с дифузора. Това е вентилатора, той има две клипси от двете страни, които трябва да се освободят, и конектора, електрическия конектор, с който е свързан с тока. Ето го, него го вадим. И двете клипси натискаме, те освобождават вентилатора и го изваждаме нагоре. Тя е болта вече, каквото има там, които го държат. Това вече са клипсите. Освобождаваме. От другата страна и вадим, и го вадим. Благодаря, че посетихте нашия канал CarsFix Auto. Благодаря.